края на миналата седмица българското правителство стана част от търговско споразумение за борба с фалшифицирането. Благодарение на него органите на реда ще имат необходимите инструменти, за да се преборят с най-голямата престъпна групировка в България – гражданите й. Всеки ден ваши приятели и съседи, които на пръв поглед изглеждат напълно невинни, всъщност извършват ужасни престъпления. Под булото на онлайн анонимността тези хора успяват да задигнат филми, музика и какво ли още не лицензирано съдържание. Просто интернет е голям и пирати дебнат от всякъде. Наказания също. За щастие вече интернет доставчиците имат право да следят профилите на клиентите си в социални мрежи, да проверяват личната им поща и ако намерят за необходимо, да спират достъпа им до интернет. Цензурата, разбира се, ще е единствено в името на справедливостта и доброто. Ако сте един от 5000 тинейджери, свалили последната част от поредицата Здрач, вие моментално преставате да бъдете бледен юноша и се превръщате в особено вреден и зъл престъпник и рискувате да понесете имуществена глоба, подобно на някой, който е укривал данъци или е извършвал финансови измами. Първите арести вече бяха направени преди месец, когато полицията задържа две лица, които пуснали в мрежата българския филм Love.net. Това, разбира се, е само началото. На свобода са все още множество рецидивисти, които най-безсрамно грабят от именити артисти, като Бритни Спиърс, Лейди Гага, Веселин Маринов и Милко Калайджиев. За щастие, скоро всички те ще бъдат лишени от имуществото си и няма да имат уютни стаички и мощни компютърчета, от които да даунлоудват, с извинение.